За бебето. За бебето. Какво купихме за бебето? За бебето. Ще има ли нещо за бебето? Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа първата ми покупка за бъдещето ни бебенце. Останете с нас! Питахте ме в Инстаграм, повече ми пишете съобщения, дали ще използваме на Емирчо стари неща, дали ще купуваме нови за бебето и така нататък. Отговорът е и да и не. Каквото можем като дрежки, като играчки ще използваме, но разбира се, че като бъдеща майка на момиченце, чакайки този миг толкова отдавна, разбира се, че няма как да не й купя нещичко. Лошото е, че се сетих да пазарувам, когато ми остава едва един месец да родя. Не знам колко имам време и какво мога да си позволя да купя. Наистина това е тъжното, когато очакваш второ дете, че буквално забравяш да му купиш нещичко и за него, или пък все паричките не стигат до там. Реших да пазарувам на принципа какво съм използвала най-много с първото ми дете, което ми е влязло най-така в употреба и ще имам нужда и с второто ми детенце. При вас предполагам също е индивидуално, но реших да споделя с вас вълнението си от отварянето на първата пратка, която направих за второто ни детенце, което е момиченце. Но първо ще ви споделя, когато беше бебе Емирчо, всъщност до 10-я му месец, той използваше и спеше на гнездо. Ето такова гнездо. Което, ако не беше толкова захабено, с удоволствие бих ползвала и за сегашното ми детенце, но е доста ползвано, доста захабено. И мисля да процедирам по същия начин и с второто ми детенце, а именно да спи на гнездо. Според зависи дали е удобно, тя ще си покаже, но мисля да опитам този начин. Емирчо много обичаше да спи на неговото си любимо гнездо, на което му казвам чао. За моя радост, гнездото си оползотвори парите, така че аз съм на мнение, че ако ще давате парички за нещо, за вашето бъдещо бебенце и тези пари ще искате да си заслужават, определено заложете на пари за гнездо. За хубаво, качествено гнездо. А именно такова съм си поръчала сега и това ще бъде първата пратка, която ще отворим заедно. Между другото е огромна. Вътре се намира гнездото на малката, както съм ми поръчала 2 биберончета и кутийка за биберони, понеже бяха изключително красиви и си ги направих просто като добавка към поръчката ми. Ще ви покажа сайта, от който съм ги поръчала, но първо нека да отворим заедно кутията. Боже, как да отварям и да ви показвам? Тя е толкова голяма. Искам само да похваля сайта, от който поръчах. Вчера ги поръчах, днес вече бяха в офиса на Спиди, така че един зелен флаг за тях. Сега, мили мои приятели, отварям с вас. Няма нищо нагласено. Така, отворих. И сега ще изкараме. Леле, колко е красиво! Леле. Боже, уникално е! Така. Добре, идва си в ето такава чантичка, която между другото с това гнездо, няма да казвам от кой сайт е купено, но не получих с първото гнездо за точно такава готина турбичка, в която да се съхранява. Мале, колко е красиво, приятели! Сега, момент само да го отворя. О, и мекичко! Уникално е. Гнездото е страхотно. Погледнете. Ще ви направя и близки кадри, които ще ви прекача да добиете представа. Има нещо. Картичка, на която пише здравей, името на вашето бебенце, датата на която се е родило, часа, колко е било в сантиметри и колко е тежало, което е много миличко. И ето така. Голяма красота наистина. Ето от тук можете да си го регулирате. Много държах да не е типичното розово, изкрящо, нещо натъртващо на момиченце като цветово. Именно в този сайт аз намерих изключително много красоти.
Моля, напишете в коментарите дали ви допада моя избор, това, което съм си харесала и съм си поръчала. Наистина е уникално и ще си го ползваме с удоволствие. Това са инициалите на сайта, който след малко ще ви покажа тук на вашите екрани. Изключително красиво съдържание, така като отвориш на пръв поглед. Имате картичка. Имаме описание на биберончетата, които аз съм избрала да използвам този път за моето дете. Много се интересувах, много четох и мисля, че това е най-добрият вариант, който избирам. Разбира се, купила съм си да се застраховам, ако случайно не ги иска тези. Съм си купила и едни на Авент, които Емирчо обожаваше, но този път ще заложим на бибероните Бипс. Така че, моля ви, напишете ми в коментари, ако вашето бебенце ги е използвало или пък вие дали сте се спрели на тях, но наистина пише страхотни неща, както и в интернет, както тук и на това листче, така че няма да ви отекчавам сега с описание, но може да си ги намерите в интернет. Отворихме. Боже Господи, каква е тази красота! Погледнете. Те са толкова красиви. Аз си ги избрах просто и по цвета, но сега ще ги отворя. Няма как да не ги отворя и да ви ги покажа. Ама погледнете ги, бе. И силно се надявам да си ги хареса малката и да си ги използва. Другото нещо, което си поръчах, тъй като видях, че доста ще си ходи с тези биберончета, е ето тази прекрасна, очарователна, красива кутийка за биберони. Ето така изглежда отвътре. И си слагате биберончето, любимото на вашето бебе. Едното в устата, другото в кутийката и си го закачате за количката, за чантата, където искате. Аз съм нямала такава специална кутия за биберони с първото ми дете. Използвах кутийката на Авент, но много често си я забравях, не съм ги носила. И взимах само едно биберонче, но сега като видях колко е прекрасна и красива, и реших да си поръчам и една кутийка и да си направя един много готин сет от биберони и кутийки. Едни мокри кърпички съм взела. Тези са много хубави, между другото. Препоръчвам ги. Това бяха нещата, които аз съм поръчала първоначално за малката. Надявам се да са ви харесали. Ще видите близки кадри на гнездото и на бибероните и на кутийката. Frozen, I held my breath right from the start. I knew that I found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to? Сега малко ще ви дам информация за сайта, ще ви го покажа, защото съм сигурна, че ще ви е интересно да разберете кой е той. Със сигурност ще поръчам и за Емирчо нещо от този сайт. Имат страхотни неща, страхотни попадения. От новородено до голямо детенце. Всичко на едно място е събрано точно в този сайт. Така, това е прекрасният сайт, от който поръчах нещата за бебенцето. Бамбуки предлагат ръчно изработени бебешки играчки, аксесуари и декорация, които, между другото, са направени от напълно рециклируеми и екологични материали, а дизайна им е модерен с изключително красива пастелена палитра от цветове. Също така предлагат и за продажба много книжки, играчки от типа Монтесори, красиви и стилни баланско лелета, прекрасни и отличаващи се кукли, карти за важните моменти за всеки месец на вашето бебче. Ето това са нашите биберончета, на които аз се спрях. Изключително красив и нежен дизайн, но има още толкова много красиви биберони, които вие може да изберете. Но за в момента се въздържах.
Това е само за сега обаче. За по-нататък съм си набелязала неща и за Емирчо, както и за детската му стая. Много красиви декорации. Искам да му я направя максимално уютна, красива и детска. И за бебчето още много неща съм си харесала от този сайт. Така че сигурна съм, че определено няма да е единственото видео, в което ще ви говоря за тях. Ето тук може да видите и красивите гнезда, които те предлагат, и ви показвам и моето, което аз избрах. Много ми допаднаха пастелените, нежни цветове, типично бебешко, красиво гнездо. Другото нещо, което исках да ви споделя е, че с този клип давам началото на една поредица, в която ще виждате видеа, какво съм купила за малката. Надявам се да ви е интересно, надявам се да ви харесат. Много благодаря, че останахте до края на това видео. Пишете ми в коментарите дали сте чували за този сайт, дали сте пазарували нещо за вашето мъниче от него сайт, дали сте останали доволни, и напишете също харесаха ли ви моите покупки и моят избор. Надявам се с удоволствие да следите поредицата ни, така че целувам ви!